Уважаеми госпожи и господа, моля посрещнете водещата на таз вечершната церемония, носителката на приза Любимец 13, поддържаща женска роля за 2015 година, актрисата Елена Атанасова. Ето това е да си актьор. Сцена, роли, ама роли. Хората те гледат, дишат с теб, преживяват с теб, живеят за теб. Представлението свършва, завесата се спуска и ти излизаш по средата на аванса, посрещнат от бурни аплодисменти. Благодаря ви. Благодаря ви. Ето тълпи почитатели, жадуващи да се докоснат до теб, очакващи твой автограф. Ето това е да си актьор. Ама всъщност това ли е да си актьор? На къде води пътя на актьора? Към аванса? Или към сцената? Актьорството е трудна професия. За нея освен талант трябва и характер. Вярно е, шумът на аплодисментите ви издига актьора в небесата, но само за няколко часа. Истинският винаги се връща на земята, за да се вгледа в света около себе си. Получаването на награди за един актьор е нещо много хубаво, свързано с приятни емоции, от опит го казвам, но в тази професия той се доказва с всяка роля. Наградите са комплимент за добре свършена работа. Нищо повече. Актьорът излиза на сцената с пълно себеотдаване както със своите комплекси, така и със своите достоинства. Защото там, на сцената, актьорът майстор е себе си. Макар и друг. Успехът, който получаваме тук на аванса, идва с труда, търпението, повторението и стайнствената сила на таланта. Но той често има нужда и от подкрепа, от стимул, от признание и почет. Затова наградите Любимец 13 отличават актьорските постижения. Уважаеми зрители, успехът не е смисъл на актьорското изкуство, смисълът е другаде. Именно за това. Тази вечер ще ви разкажем за пътя на актьора и ще отличим и отдадем почет към актьорите, които достойно са извървели определен етап от пътя на актьора. Уважаеми госпожи и господа, започва церемонията по официалното връчване на националните награди Любимец 13, издание 2 Пътят на актьора. Актьор. Първо, една мечта. Второ, смелост. Да, именно смелост е необходима, за да поискаш тази мечта да се сбъдне. Но работата не е само сбъдването. Необходимо е още едно нещо, докато ти, мечтателю, поемаш по пътя в храма на Мелпомена и това е много труд и упорство. Това е цената, която е необходимо да платиш, за да започнеш да вървиш по пътя на актьора. Уважаеми зрители, той е на 17 години. Живее във Варна и учи в СОУ Димчо Дебелянов. На 12 години започва да търси какъв да бъде професионалният път в живота му. От игрите с приятели на спортната площадка пред тях решава, че това ще е футбола. И отива да се запише, но получава отговора и няма места. Великият творец си знае работата. И той продължава да търси, както се казва, който търси, винаги намира. И той намира своята мечта.
Записва се в театралната школа на актьора Христо Христов и на първата репетиция в живота си разбира, ами да, това е за мен. На 15 години се премества в театрална школа Студио Театър с подготвящ ръководител актьора Стоян Радев. Виждайки обещаващото му дарование, Стоян му дава шанса да попаде на професионална сцена в два спектакъла на Варненския театър. Проявява много труд и упорство и продължава да мечтае да го приемат в театралната академия и да стане актьор. През 2017 година му предстои да кандидатства, професор Марков, дали ще получи заветното да. Това само великият творец знае. Творецът ще каже. Но най-важното е, че той има смелостта да поиска да сбъдне мечтата си. Уважаеми госпожи и господа, за обещаващото му актьорско дарование, изявено в ролите му в спектаклите «Голямото коледно приключение на и Свекърва» на драматичен театър Стоян Бъчваров, град Варна, национални награди «Любимец 13», присъждата на наградата «Почетен диплом Любимец 13», дарование на Недялко Стефанов. Наградата ще връчи Веселина Михалкова, арт-директор на драматичен театър Стоян Бъчваров, град Варна и един от ръководителите на театрална школа Студио Театър. Добър вечер, уважаеми дами и господа. Много се вълнувам, защото в момента на сцената съм в качеството на учител. Това младо момче, което познавам от 14 годишната си му възраст, тогава той дойде в школата на Стоян Радев. Не знам, много е странно усещането. Тук на първи ред стои моя учител, професор Пламен Марков. На първи ред стои актрисата Гергана Арнолдова, която също е член на Студио Театър, което е ръководен актьорът Стоян Радев и моя милост. Всеки, който е минал през някаква школа преди да попадне в надвис, знае какво означава това. Ще перефразирам по памет основателите на първата детска театрална студия през 1970 година във Варна, братята Райкови, които основаха театралната детска студия Щурче. Целта на театралните школи не е да произвеждат и да създават непременно актьори. Тяхната цел е да създадат една еродирана и отдадена на театралното изкуство публика. И мисля, че това е най-важното всъщност, целта на театралната школа. Искам да прочета нещо, което много ми хареса. Само секунда да продължиш. Хубав е животът, о младеж, а дваше той по-хубав за нас, синове на тих, непокварен, мъченишки народ. Пътят на живота ни е оросен със сълзи от всенароден копнеж за обич, добро, светлина. Разкрийте сърцата и душите си за обич, добро и негасими лъчи. О, въоръжете се с това и всяка стъпка от живота ви по затънтените наши села и колиби, из които ви утре ще се пръснете като скромни труженици. Всяка стъпка, казвам, от живота ви по-там ще бъде само едно благатно шествие. Антон Страшимиров, на моите ученици. Добър час. Аз вярвам, че мечтата на Недялко ще се сбъдне, защото... Защото той, освен, че е талантлив, той има характер да понесе тази професия. Добър вечер. Честит празник. Чувствам се много удовлетворен, че в моя път срещнах моите родители в театъра, а именно Веселина Михалкова,
и Стоян Радев, които без тяхната помощ аз нямаше да съм тази вечер на този хубав празник. Също така съм много щастлив, че че от самото начало те някак ме посрещнаха с много, много топлина и са безспирно до мен и ми дават постоянно, неспирно ми посочват правилните посоки, по които да вървя, какви решения да вземам, разбира се, правилните, за което съм им адски благодарен. Искам да ви прочета едно късметче, което ми се пада наскоро. Момент. То е. Да, благодаря. Стреми се към звездите, ако не ги достигнеш, поне ще се научиш да летиш. Искам много да благодаря на моите родители в театъра, защото те ме учат да летя в това прекрасно изкуство театъра. Отново честит празник и благодаря много. Уважаеми зрители, когато актьорът получи заветното да, той започва обучението си в Театралната академия, където поема по пътя към храма на Мелпомена. Там театралният педагог възпитава бъдещият творец в овладяване на сложната професия, но там той развива не само таланта, а и характера си, защото именно той ще му необходим, за да тръгне по трудния път. Много са изискванията на театралните педагози от бъдещите актьори, но най-важното от тях е да могат, когато излязат на сцената, да докосват дълбоко душите ви. Уважаеми зрители, той е на 23 години. Абсолвент на НАТВИС Кръстю Сарафов, класа на професор Пламен Марков. От малък, гледайки детските представления, в които участва баща му, се заражда мечтата да бъде актьор. Пътя към сцената започва в родния Разград, където на 14 години става част от младежка театрална формация «Импулс» с художествен ръководител актрисата Мария Петрова Енева. Там полага много труд и упорство и на 16 години стъпва на професионална сцена в два спектакъла на драматичен театър Антон Страшимиров. Но на 18 години губи вяра и самочувствие, че може да осъществи мечтата си и отива да работи в чужбина. Може би за да избяга от себе си или от мечтата си, но великият творец си знае работата. Както самия той казва, изведнъж ме тресна. Започва интензивна подготовка и от чужбина направо каца на сцената пред маститата комисия, където за негово очудване получава заветното да. Започва да върви по пътя към храма на Мелпомена и разбира, че освен смелост да осъществиш мечтата си, освен труд и упорство в усвояване на тази сложна професия, е необходим и характер. Много силен характер. За да излезеш на сцената и да загърбиш тежките житейски превратности. През 2017 година той ще се дипломира и ще поеме закален по дългия и труден път в храма на Мелпомена. Уважаеми госпожи и господа, за обещаващия му старт на пътя към храма на Мелпомена, национални награди Любимец 13 присъждат наградата Любимец 13 Надежда на българския театър на Александър Стефанов. Наградата ще връчи доцент доктор Пенко Господинов, художествен ръководител на клас по актьорско майсторство за драматичен театър НАТВИС Кръстю Сарафов. Добър вечер. Честит празник на духа. Голяма радост е за всеки учител да
има възможност да връчи награда на своя ученик. Благодаря за тази възможност. Разбира се, да получиш награда, белязана от името на великия апостол Карамитев, озаглавена Надежда на българския театър, преди още да се завърши от театралната академия, е голямо изпитание. Но съм сигурен, че Александър ще премине през него, защото в него има това щастливо съчетание между талант и характер, за което вече стана дума, което все по-рядко се среща в тази професия. Талант и характер, които му позволиха да намери себе си през тия 4 години, да се развие, и характер, който съм сигурен, че ще му бъде верен партньор и съюзник по нелекия път на актьора. Добър вечер. Помня, мисля, че бях първи курс. Помня как Иван Бърнев получаваше награда. Излезе на сцената, взе я нея въпросната и каза единствено и само: колеги, има смисъл. Не знам дали от моите 23 години имам право да цитирам него и точно тези негови думи, но вярвам, че има смисъл. Надявам се да има и надежда. Благодаря на моя театрален баща, професор Марков, и по-малкия мой баща, доцент. Не, доцент. Доцент? Доктор. Объркам се. Доцент доктор Пенко, господин. Еклин Ангелов също. Ивайло Драгиев. И като цяло на всеки, който по някакъв начин е вкарал въпросната тръпка под кожата. Благодаря. Уважаеми зрители, понякога за вас, които гледате театър през блестящата рамка, съществуването на актьора ви се струва много интересно и необичайно привлекателно. Той живее в толкова различни и често корено противоположни лица. Той има призвание, слава, популярност. Когато върви по улиците, хората често го познават и се обръщат подире му. Колко младежи с подобни мисли в главата години наред вписват името си в кандидат-студентските списъци на надпис. Без да се замислят, че изкуството е преди всичко труд и жертва. Мъки, разочарования, воля и упорство. Мечтата да бъдеш актьор не води до тук, на аванса, сред цветя и аплаузи, блясък и слава. За да станеш актьор е необходимо да усвоиш до съвършенство голямата наука. Да, уважаеми зрители, актьорското майсторство е наука. И от опит мога да ви кажа, не е много лесна. Учене трябва и то много, за да може бъдещия служител в храма на Мелпомена да се венчае с званието актьор. Огромен шанс е да попаднеш при добър педагог, защото на професионализъм човек се учи само професионалисти. Такава е ролята на театралния педагог. Тежка е тази роля, защото на раменете си носи най-страшната отговорност. Да види даруванието в младите мечтатели, да не сбърка в избора си, да ги отгледа и възпита в суровите тайни на това изкуство. Изграждайки мечтателите в актьори, театралният педагог изгражда лицето на театралното изкуство. Ето за това той е най-важният човек по пътя към храма на Мелпомена. Поемайки в ръцете си младото дарование, той го калява в труд, дисциплина и професионализъм, за да може, когато излезе от академията, да поеме сам в храма на Мелпомена по пътя на развитието. Уважаеми зрители, той е един от големите режисьори на българския театър. Преподавателската си дейност започва във Витис като асистент преподавател през 1986 година.
От 1992 година е художествен ръководител на класове по актьорско майсторство и режисура за драматичен театър. От 1999 е професор. Професионализмът и успехите на неговите студенти са доказателство за неговия безспорен педагогически талант. Уважаеми госпожи и господа, национални награди Любимец 13 присъждат наградата Любимец 13 Даскал Апостол на художествен ръководител на клас по актьорско майсторство за драматичен театър в надпис Кръстю Сарафов, професор Пламен Марков. Наградата ще връчи актрисата Радина Доманян, носител на наградата Любимец 13, първи стъпки за 2015 година и възпитаничка на професор Пламен Марков. За мен е чест, защото уверявам ви, нито една получена награда не може да ми донесе толкова вълнение, колкото това аз да дам награда на учителя си, на човека, който аз съм приела за апостол на моите първи неуверени стъпки в театъра. Професоре, искам да ви благодаря за това, че подхранвахте духа ми с вяра, смелост и спокойствие, което е необходимо, за това, че ме насърчавахте без да давате храна на егото ми, за това, че ме накарахте да разбера, че актьор се става само с труд и постоянство, и за това, че когато дойде момента, ме оставихте да отлети от гнездото. Благодаря ви. Някаква една такава странна вечер. Трябва да ви кажа, че работата на театралния педагог не е толкова постлана с рози, както изглежда днес. Тя е доста трудна, всеки ден се отчаиваш, казваш не, това не се получава. Още повече, обикновено трудно се получава. Аз съм особено горд, че тази награда е на името и е кръстена, така както той самия се нарича от Даскал, на името на големия педагог Апостол Карамитев. Не говорим за големия актьор, нали, защото наградата е свързана с педагог. За големия актьор това е повече от ясно. Когато аз така бях първокурсник в академията, имаше двама души, които пропуснах, тъй като съм израсъл в... Не съм израсъл в София и те бяха Методи Андонов и Апостол Карамитев, които бяха току-що си отишли. И двамата са педагози в академията и духовете на двамата много обикаляха около мен. Аз много съм се интересувал и без да съм ги виждал никога физически, знае много за тези двама души, защото наистина техните духовете, които те носят, са зареждащи с енергия. По стечение на обстоятелствата получавах стипендия за отличник в академията на името на Апостол Карамитев. Той беше починал скоро и тогава имаше такава стипендия. Сега няма поименни стипендии. Но си спомням, че това също беше като някакъв знак от съдбата. Когато за първ път ме поканиха в сатирата на Гастрол като млад режисьор, спях в стаята, където беше работил Методи Андонов. И тези двама души някакси непрекъснато имам усещане без физически контакт, никога и лична среща, че са ме окръжавали. По стечение на обстоятелствата на Маргарита Допаринова, последната роля, за която тези Аскер беше в моя представление, и дали по този въпрос или не, неговия син един ден дойде в моя кабинет в надфис и каза: абе, правиме тук някакъв ремонт и реорганизация, има един бюст, който няма къде да сложи и мисля, че някакси тук му е местото. И ми даде този бюст на Апостол Карамитев. Аз днес се сетих. Днес, идвайки насам, се сетих за това и спешно се опитах да видя точно къде е той в надпис и помолих колегата Геро да го донесе с неговата кола, за да мога да го дам на театъра и моля, нека той някак да бъде... А, ето. Оп, ето това е театъра. Магия.
Така че това е моето, както се казва, обратно, хрумнало ми случайно, но никога нищо не е случайно на този свят, желание да дам този бюст на този човек, там където му е мястото. Той си прилича. Той е. Истински е. И духа му още кръжи около нас. Благодаря на всички за безкрайно щастливо. Уважаеми зрители, завършвайки театралната академия, млади актьор прави своите първи стъпки в храма на Малкомена. Трябва да умеем да ценим и да се грижим за израстването на младите актьори. Те са като плодни дръвчета. Отклубнати от разсадника, те имат нужда да се засадят в благотворна почва, за да се развият и укрепнат, отгледани с много обич. Затова нашата роля на публиката, на режисьорите, директорите и по-опитните колеги е да подпомогнем първите стъпки на млади професионалист да поеме по пътя на развитието. Уважаеми зрители, тя от 3 години прави своите първи стъпки във Варненския театър, но въпреки този факт е притежателка на богата творческа биография, на която могат да завидят мнозина от колегите й. А да бъде актриса не е детската й мечта, става случайно. Девети клас, учителката и госпожа Недева води класа и на спектакла на Варненския театър «Хамлет». Това е момента, за който тя си казва: «Трябва да се кача на тази сцена». Започва школата на Дафинка Данилова, после школата на Валентин Митев, после при Стоян Радев и там е завършека на школническото обучение. Нейната първа поява на сцената е спектакъл на режисьора Станчо Станчев. Следват участие в постановки на Явор Гърдев, професор Пламен Марков, Боян Иванов, Стоян Радев Геке, Крис Шарков. Мечта е да стане актриса, но няма смелостта да осъществи това. Съдбата й дава шансове и уникални театрални срещи, играе на професионална сцена във Варна, но не вярва в себе си. Това е много странно, нали? Не кандидатства с голям ентусиазъм в театралната академия, навиват я нейните партньори и учители Дафинка Данилова, Стоян Радев и Веселина Михалкова. И тя, за да им докаже, че ще я скъсат, се явява на изпитите в надпис. Е, приета е. В класа на професор Пламен Марков. След дипломирането си става официално попълнение на Варненската трупа. А днес тя е едно от лицата на Варненския театър. Уважаеми госпожи и господа, за ролите и спектаклите «Ревизор», «Опасни връзки» и «Криворазбраната цивилизация» на Драматичен театър Стоян Бъчваров, град Варна, национални награди «Любимец 13» присъждат наградата «Любимец 13. Първи стъпки» на Гергана Арнудова. Наградата ще връчи професор Пламен Марков. Това се превърне в някаква частна вечеринка. Надявам се, че повече няма да се споменава моето име. Не съм убедена, професор Марков. Върховният творец, нали? Аз искам да кажа, че разбира се, аз съм имал щастието, вероятно и интуицията, да подбера хората, които са имали заряда да се развиват нататък. Учител не той, който номинално ти се пада на очи за учител, а този, който ти приема за учител. По тая причина вече споменат и от мен Методи Андонов. Успях да изградя камерната зала Методи Андонов в Сатиричния театър, където тук колеги играят, защото считам този човек за моя учител. Така че не надценявам своето участие в това, което, как беше, върховният творец вече е стал. Аз само помагам, акуширам, побутвам, карам се и така разгромявам, както се казва, най-различни неща, за да може да се появят истинските кълнове на собствената личност, а Гергана Арнаудова без всякакво съмнение има присъствието, което заслужава тази награда. Много е хубаво.
Това в ръцете ми е доказателство, че човек може много повече, отколкото си мисли. Необходими са му само мъничко вяра и мъничко любов. Искам да благодаря на Тодор Боянов и на всички замесени в организирането на наградите Любимец 13. Техните усилия ме накараха да се почувствам повече от специална тази вечер. Искам да благодаря на семейството ми, които са винаги зад гърба ми, дори буквално. На професор Марков, професор Бенчева, Пенко, Калин, за това, че възпитаха театъра в мен. И мен в театъра. Благодаря на моите втори учители и втори родители, Веселина Михалкова и Стоян Радев, за тяхната любов и тяхната вяра в мен. Димитровград, имате един прекрасен театър. Пазете го и се грижете за него. Честит празник! Благодаря ви! Уважаеми зрители, когато младият актьор види името си на дипломата, това все още нищо не значи. Завършвайки театралната академия, той продължава своя път в храма на Малпомена. Стъпвайки в храма, актьорът започва да върви по пътя на развитието, а той е свързан с постигането на вътрешно озряване и се постига в работа. В непрекъснато сценично творчество. Защото актьорската професия иска натрупване. Тя се учи само и единствено на сцената. С роли. Много роли. Няма значение дали си на Раковска или в провинцията. Ако искаш да бъдеш актьор, важното е да си на сцената и да работиш. Работа, работа, работа е завета на великия апостол на актьорското изкуство. А тъй необходимото признание, което не е цел, а резултат, рано или късно идва. Но с него идва и най-голямото изпитание. Успехът. Уважаеми зрители, той е актьор, който много добре знае какво е работа. От 24 часа денонощието на работа е 18. Репетиции в театъра, изяви в телевизията. Работата здраво го е притиснала, но знае, че това е цената на избора да си актьор. Израства в културна, добра среда, която го потиква да избере театъра за своя съдба. 13 години. Активно танцува в ансамбъл за народни танци на Еден Киров в родния си град Русе. Още тогава се научава какво значи дисциплина, отношение към костюма и към партньора. Покрай народните танци се влюбва в сцената. И на 17-18 години решава да пита в надвис. Приемат го от първия път, както и мен. Завършва в класа на професор Димитрина Гюрова, както и аз. Още като студент на втори курс го взима да играе в Народния театър и в театър Българска армия, въпреки участията си на столична сцена, след завършването си така се стичат обстоятелствата, че работи 7 години в провинцията, но за него този период е безкрайно ценен, защото научава страшно много неща. Работи непрекъснато. Роли, роли, роли. И то не ми хубави роли. Така се случва, че някои от режисьорите, с които работи в провинцията, по-късно го канят да участва в техни представления в София. И успехът идва. Но той продължава смело напред. С талант, с работа, с упорство и търпение. Въпреки своята популярност, той никога не би изоставил театъра, защото е актьор. Уважаеми госпожи и господа, за ролите му в спектаклите «Швейк» на театър Българска армия, семейен албум на младежки театър Николай Бинев и «Сирано де Бержерак» на драматичен театър Сава Огнянов, национални награди «Любимец 13» присъждат наградата «Любимец 13» главна мъжка роля на Герасим Георгиев Геро. Наградата ще вручи госпожа Бина Караламтиева, режисьор и директор на Малък градски театър Златка Нова.
Аз тръгнах насам, доста ли помислено, Геро, ти си виновен, да ме подготви по подходящ начин. Със сигурност разбрах, че не си ученик на Пламен Марков. Няма как да измъкна Пламен, за да ме спаси. Компанията... Имам и не проценти от това. Имаше. Има. Не мога да започна с фразата, той е голям във всяко едно отношение. Защото преди него беше Гергана, няма да сме интересни. И затова ми остана единственото, с което бих могла да се... което бих могла да прегърна факта, че той е много талантлив. Невероятно. Спечели безпощадното ми режисьорско сърце преди няколко години. И от тогава, хванати за ръка, минахме през доста текстове, за два от които в момента го награждавате. Геро има няколко много специфични качества. Едното от тях е, че мисли, когато работи. Второто от тях е, че мисли, когато работи. Третото се сещате кое е. Всичко останало му е дадено от Бога и за него той няма особена дан. Това, че може да танцува. Това, че ви видяхте, че даже пее. Че е очарователен за публиката и че може да изправя с очарованието си цяла зала на крака. Това съм го виждала, това сте го виждали и вие. Геро, мисля, че тази награда е съвсем по формата ти, братко. Благодаря. Докато Елена четеше, мъхчу, че не става просто за мен. Сега сме в един клас. Да, завършим заедно. Много добре. Добър клас беше. До някъде. До мене, до нея. Ми благодаря за това признание. Казаха, че трябва... Нищо. Дигнете ли не се представи. Това е нещо важно. Само меше ми се случва. Другите не са. Това е част от актьорската професия. Ето това е да. Кратък ще бъда. Трябва характер за тази професия. Така аз това станах характерен актьор. А не от красивите. Те са въпляло. Да. Еми наистина много работа трябва. Работа и време на време да поглеждаш надолу, да виждаш дали си стъпал на земята, защото безтегловността е много лошо нещо. Един от моите учители е тук, другия скоро почина, Пламен Панев. Благодаря ви, бъдете щастливи. Уважаеми зрители, успехът не е крайната цел на пътя на развитието, то е резултат. И за добрия актьор няма успешна роля, най-успешната ще бъде следващата. За актьор успех е необходим, защото му осигурява свобода и широки творчески контакти, но то е и изпитание, проверка, защото те подмамва да си отдъхнеш успокоен на крилете му. Продоляването на това изпитание е предпоставка актьора да продължи нататък към пътя на майсторството и да открие смисъла на актьорското изкуство. Уважаеми зрители, тя е актриса, която много добре знае какво е да продължиш нататък, въпреки всичко. Актриса с житейски и професионален опит, недопускаща компромиси в пътя на развитието си. Като малка не е мечтаяла да бъде актриса, но великият творец и знае работата. Първи клас, началната учителка завежда детската студия на братя Райкови към драматичен театър Варна. До 12-ти клас учи тайните на театралното изкуство заедно с Мария Сапунджиева, Марио Скуркински и останалите деца от театралната школа. Естественото продължение на пътя изглежда надвис. Кандидатства, но не получава заветното да.
Смелостта и се разклаща, казва си, може би пък не става за тази работа и се прибира в родната Варна. Там среща Красимир Ранков, който успява да разубеди, опитва пак и е приета в класа на професор Крикор Царян. Завършвайки надвис, започват поредица от проверки на нейното упорство и най-вече търпение. Много търпение. Тя постига успеха си след дълги години труд и днес е една от звездите на българския театър, кино и телевизия. Уважаеми госпожи и господа, за ролите и спектаклите госпожа министершата на театър София, театър Любов моя на театър 199 Валентин Стойчев и до година по същото време на продуцентите Владислав Карамфилов и Лилия Гранчарова, национални награди Любимец 13 присъждат наградата Любимец 13 главна женска роля на Лилия Маравилия. Добър вечер. Прекрасно е това, което правите с другия сега в града. Госпожа Маравилия, обръщам се с гражданското и положение, защото прекалено много патетика се чу театрално тук тая вечер. Беше студентка във втори курс, когато аз започнах да работя с този клас. И първото нещо, което видях, бяха откъси от Чехов, които Азарян ги беше заставил да драматизират сами и да ги изиграят. Ужасно се смях, много се забавлявах, но пък и се оплаших, казвам, те знаят всичко. Те са си тръгнали по пътя, аз какво имам да ги уча? Семей нямах особено самочувствен учител. Но започнах да се вглеждам в тях. Забелязах едно момиче, а това не беше много лесно, защото да откриеш някой между галерията необикновени лица, като Касел Ноа Ашер, Стефка Янорова, Койна Русева, Лиза Шопова. Но там подскачаше по един особен начин едно много живо, много особено момиче, слабичко. Това беше Лилия Маравилия. Интересното е обаче, че след кратката ни среща в Витис, пътищата ни, нали това е темата тази вечер? Да. Пътищата ни няколко пъти се пресичаха. И аз имам едно много важно, една много важна заслуга. Аз не съм я спънал в тези срещи, в които направихме и затова тя днес е тук. Целия си блясък. Добър вечер. Благодаря за тази награда. Много съм щастлива, че Николай Поляков ми е връчи. Той има голяма заслуга за така пътя, който по някакъв начин извървях. Много се радвам, че тази награда по някакъв начин ще присъства и в моя дом на името на Апостол Карамитев, един прекрасен български актьор, за когото всички казват, че имал някаква особена искрица, такава божествена, която всеки актьор би искал да има. Пътя наистина е труден, но той трябва да продължи и да се надяваме да е дълъг. Затова на всички хора, които се занимават с тази професия, желая дълголетие,
здраве, за да могат да продължат този път. И късмет, защото е много важен по пътния вятър. Благодаря ви, че сте. Уважаеми зрители, театър значи ансамбъл. Това е един от най-важните уроци, които актьорите е необходимо да научи по пътя на развитието. Вътрешната връзка на участниците да изграждат представлението е онази необходима предпоставка, която създава истинското театрално изкуство. А то от своя страна изгражда актьора. Уважаеми зрители, те са трима актьори, които през годините реализират много успешни театрални, филмови и телевизионни проекти, благодарение на които успяват да изградят себе си, преодолявайки ограниченията и трудностите с много упорство и най-вече, както разбрахме, с изграден характер. Работата с едни от най-добрите в театралното и филмовото изкуство им помага да натрупат необходимия опит и ги учи да случват нещата само на високо професионално ниво. Разбират, че тайната на успеха в работата е в творческата свобода. Тримата актьори, любимци на публиката, създават собствена компания, за да реализират вижданията и идеите си в театъра по най-добрия начин. И започват да вървят по свой път, създавайки театър без компромиси към себе си, към публиката и към театралното изкуство. Партньорството им на сцената, което изгражда с доверие един към друг, превръща първите им самостоятелни спектакли в пример за актьорски ансамбъл и професионализъм. Уважаеми госпожи и господа, за ролите им в спектаклите «Спанак с картофи», «Арт» и «Дакота», ко-продукция на 3BS Entertainment и Държавен сатиричен театър Лев Константинов, национални награди «Любимец 13» присъждат наградата «Любимец 13» актьорски ансамбъл на актьорите Владимир Карамазов, Юлиан Вербов и Захари Бахаров. Добър вечер. Преди час реших да зарежа всичко, което бях намислил да кажа и да го сменя. Защото емоцията наистина е много голяма. Аз не вярвам, че Тодор Боянов ме покани да дам тази награда, защото съм пиар. А може би защото съм преподавател по изкуство или може би защото успях това лято да напиша книгата «Пътят на актьора», която направи това лято може би една от най-красивите лета за мен. Разсекох България на изток, на запад, на север и на юг, за да се срещна с всички, които в момента са на първия ред. И уверявам ви, за един автор е страхотно от сцената да види в един театър на първи ред своите герои. Би било прекалено претенциозно, ако говоря дълбокомислено за моите любими актьори, които са зад мен. Затова предпочитам да бъда емоционален и да им кажа просто: заслужавате, много ви харесвам. И още нещо искам да им кажа. Нещо, което ме развълнува от думите на Владо, които той ми каза. На въпроса, кои хора са му помагали и успял ли е той да отвърне с добро на хората, които са му помогнали в пътя на актьор, той със съжаление каза, че май не е успял. Затова аз искам да пожелая и на Владо, и на Юлиан, и на третия колега, който за съжаление го няма, Захари, опитайте се по някакъв начин да върнете жеста на тези, които са ви помогнали. Със сигурност ще се почувствате страхотно, така както аз се чувствам в момента на тази сцена. Не всичко така стана.
Благодаря за тази награда. Ще бъда кратък. Първо искам да се извиня на Лилия Марвиле, че преди малко не я познах. Поздравяйки Йосиф Сърчачев, много хубава си станала. Второ, да кажа на Марио Скуркински, че съм готов за утре вечершното ни представление. Напълно. Трето, мой любимец 13 е Геро и ще го поканим да играе с нас, с Вадо, има такава идея. И четвърто, понеже става въпрос за пътя. Пътя от София до Димитровград е много хубав, много ни хареса. И последно, Захари не е с нас, защото сме с колата на Владо и за него няма място. Смешки от Юлиан Вергов. Аз искам да се извина на този човек, който побъркахме за тази страхотна книга до последния момент. Бяхме на едно турне, не ни беше до интервюта. Извиняваме се дълбоко. Наистина, книгата е страхотна, ще я прочетем. Поискаш ако ти да кажа, че ние няма на кой много да благодарим, защото ние сами си правим нещата, освен на мене си и на него. Но на Сатиричния театър благодариме, че така ни повярваха в нашите проекти и на Захари Бахаров аз най-вече благодаря. И какво още? Марио вчера беше страхотно представление. Имахме вчера представление в Народния театър. Ние все още сме актьори по театрите, не само в нашата компания. Благодаря много, това е страхотна инициатива в извън София, провинцията е Грозно. Извън София трябва да се случат много такива неща и да се играят много представления, защото хората имат нужда от театър и извън София. Театърът не е само една красива сграда. Театър е онази културна институция, която създава театрално изкуство. А за да създава, са и нужни творци. И то много. И различни. Драматурзи, режисьори, сценографи, костюмографи, композитори и така нататък. Но най-важните от тях са актьорите. Когато всички елементи на един спектакъл минат и се влеят в актьора, тогава се ражда театралното изкуство. Той е събирателното лице на театъра. Когато един град има свой театър, той има свой дом на духовността. Храмът на Мелпомена е преди всичко основно хранилище на традицията, а трупата е като един оркестър с отделни групи, струнни, медни, ударни инструменти, които имат определена звучност и с него различни диригенти могат да изпълняват различни произведения. Затова нивото на един театър се определя от нивото на неговата трупа. Актьорите изграждат лицето на един театър. Затова тази година екипът на наградите Любимец 13 учреди и награда за трупа на театър. Чрез нея отдаваме почет и признание към пазителите на духовността в храма на Мелпомена. Уважаеми зрители, преди 95 години управниците на град Варна са решили да съградят свой дом на духовността. Отделили са средства, извикали са виден български актьор от това време, прочутия Стоян Бачваров, за да формира професионална трупа. И на знаменателната дата, 12 март 1921 година, театърът открива първия си сезон. И до днес храмът на Мелпомена продължава да бъде не само средище на духовността в града, но и театър с национално значение. Уважаеми госпожи и господа, национални награди Любимец 13 присъждат наградата Почетен Любимец 13 на трупата на драматичен театър Стоян Бачваров. Наградата се връчва и по повод 95 години от създаването на драматичния театър в град Варна. Наградата ще получи Веселина Михалкова, арт-директор на драматичен театър Стоян Бачваров. Наградата ще връчи Десислава Шишманова, директор на БНТ Пловдив. Добър вечер. Изглежда, аз съм първият на сцената тази вечер, който има привилегията да говори от името на публиката. А тя струва ми се много важна отправна точка в пътят на актьора. И понеже днес научих един факт, който ми се струва подходящо тази вечер да припомним, че за градежа на този дом на Варненския театър преди близо 100 години
освен че общината и управата на града заделила средства, варненци организирали безпрецедентна дарителска кампания и за по-малко от месец успели да съберат сумата от 1 милион лева чрез доходни марки, които увеличавали цената на техния хляб, на техните билети за баня, за кино, за увеселителни събития. Така или иначе сторили един категоричен жест на град, който иска да има театър. Пожелавам на Варненския театър да е дълъг и светъл пътят към неговата публика, която наистина заслужава най-доброто. Отново добър вечер, честит празник. Обичам Варненския драматичен театър. Много обичам Варненския драматичен театър. Аз не знам какво е да се изкажеш от името на директор. Все още не я разбирам тази професия и тази длъжност. Може би никога няма да я разбера. Аз съм тук в качеството си на част от трупата на Варненския драматичен театър. Не, няма да ви разкажа цялата 95 годишна история на Варненския драматичен театър. Това е невъзможно. За всички творци, които са в темелите на Варненския драматичен театър. За всички колеги, с които в момента аз работя. Прекрасна тази награда. Искам да благодаря на Димитровградския драматичен театър Апостол Карамитев, на всички организатори и хора, които стоят и са работили, за да организират този прекрасен празник. Благодаря им за отличието, за това, че те по някакъв начин са оценили работата, която вършим всички ние във Варненския драматичен театър. Варна, това е за нас! Уважаеми зрители, особен е пътя на актьора, посветил се на малките зрители. Когато върви по улиците, хората не го познават и не се обръщат подире му, успехът му не е облечен в блясък и слава и често е скрит зад параван, зад маска, зад кукла. Досега му с малкия зрител прави по-голяма неговата отговорност. Актьора кукленик никога не бива да забравя, че първите стъпки към духовното израстване на децата ни минават през театъра. Успехът му се отразява в щастливите детски усмивки. Уважаеми зрители, тя е актриса, която е запазила способността си да мечтае като дете, въпреки всичко. Пътят ѝ към сцената започва в родната Варна. Естественото продължение му изглежда надвис и така през 2002 година завършва актьорско майсторство за куклен театър при професор Румен Радчев. Пътят ѝ отвежда до Кърджалийския театър, кукленият театър в Габрово, а от две години е част от трупата на Общински куклен театър Благоевград. Жадна за театър, тя очаква нови театрални предизвикателства. Уважаеми госпожи и господа, за ролите и спектаклите Вълшебната овца, Пепеляшка и Рибарят и Златната рибка на Общински куклен театър Благоевград, национални награди Любимец 13 присъждат наградата Любимец 13 актьорско майсторство за куклен театър на Десислава Чардаклиева. Наградата ще връчи Мария Райнова, директор на Общински куклен театър Благоевград. Сочко. Много е хубава тази награда. Аз мога само да съжалявам, че не съм там отзад, за да я получа. Но понеже ми харесва да я държа, сега ще ви разкажа една история. Всички говорим за характера на актьора. Моите актьори имат страшен характер, макар и трупата ми все още да не е пълна. Ще ви разкажа една история за техния характер.
Преди няколко дни се опитах се да им съкратя едно представление с цел да угодя на многобройните изисквания на нашата разнородна публика. Те много внимателно ме изслушаха, след което категорично отказаха да направят компромис с работата си. Искам да ви кажа, че по-благодарна и горда не съм се чувствала, освен когато родих сина си. Те са страхотни, те са млади. Дано да имат добър път в театъра. Искрено им го желая. Сега е време на благодарностите, дано да не сбъркам нещо. Искам да благодаря на директора на Общински драматичен театър Апостол Карамитев, господин Тодор Боянов, за това, че създаде и поддържа с висок професионализъм националните награди за актьорско майсторство Любимец 13. Искам да благодаря на комисията, която ни забеляза и оцени нашата актриса Десислава Чердаклиева по достоинство. И не на последно място искам да благодаря на кмета на град Димитровград, господин Иводимов. Благодаря ви, че с такава любов отглеждате детето си в Общински драматичен театър. Изключително съм ви благодарна, дано и другите да са така. И сега, дами и господа, Десислава Чердаклиева. Добър вечер и честит празник! За мен е чест да бъда сред вас и да получа тази награда, за която искам да благодаря на създателя й, господин Тодор Боянов. Благодаря много! Както и на комисията, която ме е забелязала. Благодаря ви! Призът, с който ме удостоявате, ме кара да се чувствам изключително горда и щастлива. И... останах без думи. Горда и щастлива, това го разбрахте, нали? Благодаря, така имам нужда от подкрепата ви. Много се радвам, че именно Любимец 13 е името на първата ми индивидуална актьорска награда, защото тази година се намирам в 13-та година от своя творчески път. Благодаря за което. И тук е момента да... да кажа нещо за пътя. Вие чухте достатъчно неща, но моят път до момента е бил много шарен. Трънлив, стръмен, изкушаващ, сладък, изпълнен с много вълшебства и магия. И тук и сега е мястото, тук сега е мястото и моментът да ви благодаря за признанието и да благодаря на хората, които бяха до мен. Моето семейство, приятелите ми и преподавателите ми. Благодаря ви, че бяхте до мен и ме подпирахте, когато залитах. За мен е чест. Уважаеми зрители, човек се ражда с много таланти. Да, така е, обаче повечето хора не вярват в това. Ако искаш да разбереш талантите си, просто виж мечтите си. Имай смелостта да вярваш в тях. Талантът е дар от Великия Творец и не ни е даден случайно. Той е нашата мисия тук, на Земята. А да уважиш този дар, означава да го развиеш. Актьорите, които правят това, се превръщат в посланици на Великия Творец. Затова екипът на националните награди учреди наградата «Другото лице на актьора». Чрез нея ни отдаваме почит към многообразието на таланта на българските актьори, които се изявяват професионално в различни видове изкуства и жанрове. И да помним, талантът в художествената култура е национално богатство. Уважаеми зрители, тя е пример за многостранен талант. Верно е. Тя е ярка творческа индивидуалност, която неуклонно следва с пълна вяра в мечтите си своя път в храма на Мелпомена. Завършила е надвис Кръстю Сарафов със специалност актьорско майсторство за куклен театър, в
гласа на професор Дора Рускова. Паралелно с Натви се учила оперно пеене при Рене Пенкова. През 2003 година изкарва курсове по джаз пеене в Лондон. После майсторски класове при Милчо Левиев следват концерти в Бенере, Камерна зала България, изяви в Виена, в Грац. Прави запомнящи се участия на театралната, музикалната и филмовата сцена. Тя е един от златните гласове от Облажа. Така е. Тя е автор на театрална музика. Има запомнящи се участия в известни телевизионни формати, където с пълна сила показва някои от страните на богатия си талант. Въпреки своята популярност, тя никога не си позволи да направи компромис със себе си, с професионализма си, с актьорското изкуство и най-вече с мечтите си. Всяка нейна изява е винаги изненада родена от таланта й. Уважаеми госпожи и господа, за изявите на многолики и талант в спектаклите «Фантомите на операта» на Държавна опера Стара Загора, «Титанично» – не е музикален спектакъл, и «Бягства» на театъра Заряна НДК, национални награди «Любимец 13» присъждат наградата «Любимец 13» – другото лице на актьора, на Милица Гладнишка. Уважаеми гости, скъпи приятели, когато Любо Караджов ми се обади и ме покани от името на директора на театъра да поднеса тази награда, аз изведнъж се замислих защо пък точно аз жалвам. Но сега след като слушах толкова много неща, се уверих, че в края краищата и аз имам някакво място тук. И първото, защото всички сме сляти заедно в едно в изкуството. И музикалното изкуство, и театралното, и филмното изкуство сме едно цяло. Чухме на няколко пъти, че всички спектакли са озвучени от музика, а тази моя госпожица ли? Аз не знам, госпожица ли си сега? Слава Богу! Тя е на всичко отгоре се оказа и композитор. На всичко отгоре се оказа, че е взела на майсторски клас при Емил Чалевиев, който при нас периодично провежда майсторски клас по джаз и пеене. Когато пристигна в Димитровград, символично, какво се случи? На вратата ми посрещна директора и Милица. Викам, тъй като че ни са мъчакали. А ние се объркахме тук с моя шофьор, си помотахме, докато намерим паркинга. Той малко е, както казаха така, пътя е тралив и паркинга е тралив. Това не е толкова важно. И второто нещо, което искам да ви кажа сега, че Милица се оказа, че е родена на същата дата, на същата година, както е моята дъщеря. 2 юли 76-та година. Ай, сега кажете ми, ако това не е съвпадение, какво да кажа? Значи аз също се чувствам съпричастен с всички вас. Съпричастен с всички. И в нещо, което всички тези колеги, велики актьори, ги познавам прекрасно на първи ред. Не познавам. 2-3 пъти съм чувал името. Аз може би съм единствен, който ще връща награда, който се запозна сега с нея. И в приказките 3-4 изречения беше достатъчно да разбера, че това момиче е много борбено. Прочетах в книгата на Любчо Караджов, че тя не се и няма да се страхува от трудностите. Милица, това ще гарантира в бъдещите успехи, пожелавам ти го от сърце. Завършвам със следното изречение, няма да ви отличавам. Завършвам Натвин, завършвам музикалната академия Пловдив в София, където и да е. Това е само началото. Аз винаги съм казал на студентите, че когато завършват една институция, един университет, те отварят вратата, открехват и показват главата си, тялото си показват в живота. И оттам нататък как ще отворят вратата и как след време ще я затворят, това вече зависи само от тях. Милица в тази крехка възраст е преминала през толкова неща. Била си виторка. Сигурно е общ работник е била. Била поп-певица. Учила поп и джаз. Пише и музика. Какво още не можеш да правиш, не знам. От сърце и пожелавам точно такива хора, точно такива хора ще успеят в живота, колкото и да е трудно за културата в България. Успех, Милица! Стана ли време?
мен. Да, да. Скъпа Елена, много си красива. Благодаря ти също. И освен новото ми таланти, и тук не споменаха, че 5 години съм била сервитьорка, мога да шпакловам, водила съм телефонистка и барманка. Това са все таланти от пътя на актьора, който не всеки споменава и цени. Но няма как, моята кариера започна така, с таблата в ръка. Искам да ви кажа, че ужасно много се вълнувам и нямах търпение да изляза, вече дори се изнервях, защото пулсът ми е много висок. Сбъдва се една мечта в момента, която съм описала в дневниците си, да стана известна и да ми дават награди. Тогава не исках да уча, но няма как, научих се. Искам да кажа нещо сериозно, че понякога сърцето на актьора може да се срине. Често ми се случва от лошите новини, които чувам. По новините, телевизията, във Фейсбук, знаете какви ужасяващи неща се публикуват, да се отчаям и да си кажа къде съм тръгнала да играя и да пея, като този свят отива на никъде, този свят отива към мрака и към пълна разруха. И след което някак си има още светлина в мен, отивам, запалваме се всички и актьори и публика, разгаряме един жесток огън и излизаме заредени с още енергия за борба. За мен най-важното е, ако може, тъй като ние сме голяма сила, да пренесем този пламък у малките, защото те са много, много изоставени в момента. Образованието ни не е най-доброто. Залива ни една ужасяваща, безпрецедентна тъпотия от телевизията, в която аз се появявам. Старая се да отговоря на изискванията. Затова мисля, че ние трябва директно да навлезем в училищата, безвъзмездно да дърпаме младите умове, защото те винаги са талантливи, винаги са умни и винаги могат да растат нагоре, но трябва да им подадем ръка. Благодаря ви. Уважаеми зрители, изкуството е светът отзарен и отразен от творческата личност. Актьорът присъства на сцената със своята собствена индивидуалност, но трудна работа е да открие себе си в изкуството. И избирайки да върви по този път, ще му струва много време за утвърждаване, а и големи огорчения понякога. Само актьора с ярка индивидуалност има предпоставка да се превърне в майстор. И точно тя му утвърждава място в пантеона на Мелпомена. Уважаеми зрители, той е актьор със свой собствен път в храма на Мелпомена. Завършва актьорско майсторство за драматичен театър в класа на професор Крикор Зарян в надпис Кръстю Сарафов. Правяки своите първи стъпки в храма на Мелпомена, той решава да остане верен и на себе си, и на творческата си индивидуалност и тръгва да проправя свой собствен път, превръщайки моноспектакъла в своя запазена марка. Ярката му творческа индивидуалност го прави неповторим в това изкуство. Носител на множество награди и отличия. Той е актьор, който заема достойно място в пантеона на Мелпомена. Уважаеми госпожи и господа, за цялостния му актьорски принос към театралната форма моноспектакъл и за ролите му в моноспектаклите Сънят на смешния човек и Юбилей на продуцентска къща Ажур Пико, национални награди Любимец 13 присъждат наградата Любимец 13 Моно на Марио Скуркински. Крикора Зарян. Ами да, той може да изиграе всичко. Той може да изиграе мъж, жена, може да изиграе куче,
Може да изиграе табуретка, може да изиграе парен локомотив. Той може да напълни сцената с десетки образи, да ни разсмее, да ни разплаче. То е като шампанско и за него не важи определението ми. Той случайно влязох в театъра. Неговият път е предопределен. През годините той си го върви смислено, целенасочено, все по-зряло. От бравурните и ярки образи и спектакли, насищащи сцената с множество незабравими образи, той все повече се обира и като че напоследък, в последните години, неговите представления, неговите срещи с зрителите, в зрителната зала се превръщат все повече в нещо като свещено действие, в което той има послания. Послания към публиката. Тези послания са библейските, вечните. За смирение, за добро, за вяра, за търпимост, за толерантност. Все повече неговите спектакли се превръщат във форма на проповеди. И театралната зала наистина се превръща в храм. И в този смисъл така за него важи това определение, дано да не звуча много патетично. Цават Арнем. При арменците имаме един такъв израз. Цават Арнем. Да ти взема болката. Ето това прави Мариус със своята публика. Бъди жив и здрав. Продължава с това. Тези думи се чувствам като Антони Хопкинс на Оскарите. Еми, наистина ти благодаря. Благодаря за умния начин, по който протича тази вечер, за хората, които се организирали така. Това е далече от раздаване на награди и от суетността, които те носят. Тук се споменават имена, въобще атмосферата е по-друга. Далеч от суетата е усещало това. И е така, тук са много хора, с които съм работил. Юли, Владо, Геро. Даже съм играл с Йосиф Сърчеж в една пиеса, която... Това е така една вечер на обединяване на театралното братство, защото ние сме братство и не трябва да се разединяваме. Между нас не трябва да има вражди, защото ни чака много работа, тъй като света и хората трябва да бъдат спасени. Това ще го извърши, разбира се, вярата на първо място, но след това идва изкуството. И тук сме хора, които трябва да се стягаме в тая посока, за напред като работа. Апостол Карамитев, просто само като произнеса името и това предизвиква душевна промяна в мен. За него толкова мога да кажа. Много ми е мъчно, че моя учител, професор Григор Азарян, днеска не е тук. Наистина ми е много мъчно. Еми със своето присъствие усещам почти физически
Благодаря ви. Уважаеми зрители, труден и трънлив е пътя на изграждането на актьора в майстор. Изиграл много запомнящи се роли, доказал се, множество пъти разбивал тавана на възможностите си, покорил много сцени и зрители, изградил свое лице, създал свой стил, разпознаваем, дарен с много цветя и аплодисменти, станал носител на множество награди, ордени, отличия, получил признанието на колеги и публика. Актьорът е станал майстор на своето изкуство. Уважаеми зрители, той е благословен с талант. Съдбата му дарява шанса да завърши актьорското си образование при Апостол Карамидев. Той е феномен на театралната и филмовата сцена. Носител на множество награди и отличия, той е един от големите майстори на актьорското изкуство. Той е Йосиф Сърчаджиев. Уважаеми госпожи и господа, национални награди Любимец 13 присъждат наградата Любимец 13, майстор на актьорското изкуство, за изключителния принос към актьорското майсторство за комедичен театър на Йосиф Сърчаджиев. Наградата ще връчи Александър Сакулов, драматург на Драматичен театър Пловдив. Добър вечер, скъпи приятели. След капитулацията на Япония през 1945 година, американските окупационни войски издали заповед, която задължава всички самурайски мечове да бъдат предадени на властите като опасни оръжия за претопяване. Сред тях имало безценни свидетелства за родова памет, за воинска чест, неповторими шедьоври на изкуството. Тогава един професор измислил термина меч-творба. Пледирал пред генерал-губернатора, сравнил ги с църковни храмове, нарекал ги катедрали на духа, които трябва да бъдат спасени. По този начин опазил част от безценното духовно богатство на своята родина. Скъпи приятели, театърът е нашият меч-творба, която трябва да опазим. Както неговото острие ни пази от липсата на памет, от липсата на чувства, от липсата на състрадание, така и ние трябва да го пазим от компромисите, от желанието да го снизим или подменим. Като творба, а не като кесия, трябва да го пренесем и предадем на следващите след нас. Нека държим изкуството като огнен меч над всичко, което ни кара да снижаваме хоризонтите, да приглушаваме думите, да свеждаме очи. Позволете ми да дам тази награда в ръката на онзи, който държа винаги високо меча творба на българския театър. Мога да говоря с глупости, които ви ги знаят, че не е страшно толкова, като е целия свят. Преди да дойда тук, Райна Томова, жена на доктор Райна, тя каза: Йосо, моля се, кажи хубави неща за този театър. И той каже, просто това е театър, това е театър и то е името на Апостол. Апостол беше моя баща.
защото баща ми беше отдавна умрал и въобще с него нямах много връзки. После живееше в нашата къща като студент и по-нататък станах негов ученик, бях негов ученик, студент и разбрах, че това е моя баща. Моят път беше много лек в театъра и изкуството въобще, защото изкуството ме чакаше. Нямаше проблем да отида в изкуството, нямаше начин да правя флик-флак, така се казваше. Да. Просто всичко беше толкова лесно при мен и до сега е много лесно. Въобще няма никакви драми в моя живот, всичко е мучи. Но други в България в момента не всичко е муци. И затова единственият начин е да направим нещо по-смислено в този наша прекрасна държава е да правим, изкуство. Да обичаме. Да обичаме с сила! Нермортал! Бум-бум-бам! Че ще бъда до край актьор. Дори когато получих това удачето, разбраха, че вече не мога да бъдеш актьор, ми казаха, и трябва да опиташ нещо друго, да лежиш само, да лежиш и да спиш. Оказва се, че аз все още продължавам да правя неща, които са театрални, така да правя се като режисьор. Но и смятам, че това е смисъла на живота ми. Аз и оттатъка, като ходих оттатъка, и пак се върху, те ми казаха, Йос, продължавай там, имаш още път. И аз продължавам. Уважаеми зрители, дълъг е пътя на актьора и един от последните етапи в този път е когато актьорът е изградил свое лице, създал е свой стил и изиграл много роли, станал е носител на множество награди, ордени, отличия, получил е признанието на колеги и публика. Това ли е заветната цел? Театърът няма трайността на другите изкуства, на кинолентата, на художественото платно, на нотните партитури, на камъка, на бронза. Да завъртим копчето и да видим отново на живо големите майстори на актьорското изкуство е невъзможно. Актьорското изкуство е изкуство на мига. Тази вечер играе пред вас, завеста се спуска и това е. След като се изиграе много пъти един спектакъл, винаги се стига до момента, в който на таблото на служебния вход на театъра висва заповед за падането на едикое си представление от репертуара. Край. Всичко отива в складовете по рафтове и по закачалки. Тогава, къде е смисъла на актьорското изкуство? Какво оставя след себе си актьора? Актьорът остава следи в душите на хората. Дълъг е пътя на служенето на актьора в храма на Мелпомена и независимо къде се намира по пътя, актьорът е необходимо да носи любов в душата си. Любов към себе си, към театъра, любов към другите колеги и публика и да знае какво иска да каже, като се качи на сцената. Изповедта
посланието от сцената е сърцевината и смисъла на тази професия, на това изкуство. Но послание поднесено с любов. Да оставим следи в душите на хората и то с много любов. Това е смисъла. Получавайки уважението и любовта на всички, изграждайки памет в душите на хората, актьорът майстор се превръща в легенда. Уважаеми зрители, тя измина дълъг път в храма на Мелпомена и се превърна в легенда. Публиката я заобича, тя остави незабравим спомен в душите на хората. Тя е една от големите жрици на Мелпомена и няма нужда от представяне. Самото име буди уважение и почет. Тя е Златина Тодева. Тази година се навършват 90 години от рождението ѝ. И сега нека си спомним за нея. И Димитровград ми даде своята младост. Аз също смея да кажа, че дадах моята младост пък на Димитровград, за което съм безкрайно благодарна. Голяма любов. С такава любов работихме. При нас нямаше нито ден, нито нощ. Ние репетирахме, търсихме. То беше някаква неистова любов. Тук беше опашка. Тук за седмици, ви казвам, бяха продадени билетите. Това са най-добрите ми години. Тук работих с Асен Шопов, който беше млад режисьор, с Ангела Хрянов, Иван Добчев, с един куп млади хора, много народни на тук, талантливи хора, с Румяна Бочева, с Гърдев, с Тушо, който за мен е един незабравим човек. Обидно ми. Обидно ми е за българския актьор. Повярвайте ми, от сърце го казвам. Много актьори станаха безработни. Работа на навън няма. Кино няма. Ами вижте, просто живот и здраве и оптимизъм. Дайте да не се дадем. Нека бъдеме, някой ще каже, ама бедни, ама горди. Ами горди, горди, ама неща да бъда бедна. Просто пожелавам на колегите малко повече кураж, малко повече стискозъбство и да стиснем зъби и да кажем да, но не. Присъждат голямата награда Любимец 13, легенда на българския театър, посмъртно на Златина Тодева. Наградата ще получи дъщеря и Гергана Тодева. Наградата ще връчи кметът на община Димитровград и патрон на националните награди Любимец 13, господин Иво Димов. Уважаеми госпожи и господа, уважаеми гости и скъпи приятели на Димитровград, на мен се падна честта и удоволствието да връча тази награда за цялостен принос за актьорско майсторство, за което съм безкрайно щастлив и благодарен. Изживяването наистина тази вечер е невероятно, не знам дали сте го почувствали.
Но отношението на една община към културата, към изкуството е показателно за развитието на съответния град. И макар, че Димитровград в последните години получи заслужено признание от водещи фирми, които решиха да правят своя бизнес тук, на територията на нашия град, истинското лице, европейското лице на една община е свързано с подкрепата към културата, към изкуството и в частност към театъра. И това, което се стремим да правиме ние вече в продължение на повече от 5 години, наистина е да подкрепяме този театър, да го развиваме, да му даваме възможност наистина да бъде значим, ценен и важен фактор в развитието на нашата община. Искам да благодаря за присъствието на всички тези невероятни актьори, невероятни личности, които ни доставиха то огромно удоволствие тази вечер тук. Да им кажа, че в лицето на нашия град, на публиката в нашия град, те имат приятелство завинаги. И да благодаря наистина на хората, които останаха скрити, които направиха възможно това събитие да се случи тази вечер, хората, които останаха извън светлините на прожекторите. Надявам се, че това, което правим заедно, заедно с театъра, ще бъде наистина важно за бъдещето развитие на нашия град и наистина за театъра и чистото за бъдещето. Добър вечер! Добър вечер на всички честити награди, любимци 13, бъдещи също. Аз съм в абсурдната ситуация да взема наградата на някой, който физически не е тук. Ще кажа няколко думи за Димитровград, защото аз за втори път имам награда, откакто нея няма. Аз не съм много по наградите. И тя е втората също. Димитровград, мама е лице и вече аз имам майка легенда. Този град беше много важен и за двамата ми родители, и за мен. Аз съм доведена тук като бебе. Те правеха неистово наистина. Работеха и правеха страхотен театър, който можем и иска да прочете, има къде. Този театър е спиран, този театър е възкръсвал. Тук са се правили значими неща, не по-малко примам от Бургас. Театър от Бургас на мамето. Съжалявам, че правя така. Беше много важен за мама. Много ви благодаря за наградата. И искам да ви кажа, че театърът е място, в което се работи. И пожелавам тук можете да създадете работа. Уважаеми зрители, питали ли сте се кое спасява актьора да не се откаже? Въпреки това, което понякога се случва с него. Той има един много важен, необходим партньор. Не онзи, който е с него на сцената в даден спектакъл. Разбира се, за добрия актьор, добрия партньор на сцената е благодат. Но сега говорим за онзи, без когото актьор се обезмисля и не може да съществува. Кой е той?
Вас и ти, уважаеми зрители. Огромна наслада изпитва актьора, когато всяка негова дума и движение веднага намират отклик в зрителната зала. Това чувство на връзка с зрителите, емоционалния контакт в много степен, голяма степен стимулира както процеса на самото творчество, така и неговото възприемане. Сега разбирате ли, че вие давате нещо много важно на актьора? Вие му давате и още нещо, с което се отблагодарявате за неговото творчество. Вашето одобрение прогонва горчивите мисли за безмислието на тази професия. Гони страха, че утре може да няма роля за тебе. Че актьорското изкуство, което е станало твоя втора природа и е взело толкова много от личното ти аз, е добрият избор. За това, че той, актьорът, е успял да докосне душите ви, вие благодарявате с аплодисменти. Уважаеми госпожи и господа, моля, посрещнете актьорите на Любимец 13 2016 година. Заповядайте на сцената.